Италианецът Рудолфо Ваноли може да се завърне в ЦСКА. Ваноли бе спортен директор на червените през миналата година. Когато си тръгна от армията, той заяви, че някой ден ще се завърне, но като треньор. В последно време именно неговото име се спряга като един от вариантите за заместник на Милен Радуканов от лятото. В момента Ваноли е начело на словенския Копер. Наш екип се свърза с италианския специалист. Вижте какво заяви той в специално интервю за Резултат. Господин Ваноли, неведнъж сте казвали, че обичате ЦСКА и някой ден ще се върнете на армията като треньор след предишния ви престой тук като спортен директор на червените. Вашето име се спряга напоследък като заместник на Милен Радуканов от лятото. Ще се случи ли това? Това, което мога да кажа със сигурност към този момент е, че съм в прекрасни отношения с един от собствениците на ЦСКА Димитър Борисов. Никога не съм крил, че за мен ЦСКА е специален клуб. Това е отбор, който остава в сърцето ти завинаги, като татуиране върху кожата ми, ако мога така да се изразя. За момента обаче съм треньор на Копер, Словения и имам договор с тима за още една година. Сега трябва да завършим сезона тук, след което ще имам разговори с ръководството, на които ще обсъдим бъдещите цели на клуба. Едва след това ще решавам какво да правя. От ЦСКА свързаха ли се с вас? Разговаряхте ли вече с някой от ръководството? Не. Вижте, аз съм сериозен човек. В момента имам ангажимент към Копер и това е, което е на дневен ред за мен. Освен това, мисля, че сегашният наставник на ЦСКА, Милен Радуканов, се справя отлично. С третото място в крайното класиране отборът си гарантира участие в предварителните кръгове на Лига Европа до година. А това е важно за тим като ЦСКА и феновете на клуба. При какви условия бихте се върнали в ЦСКА като треньор? Ако трябва да бъда честен, ще ви кажа, че причината да напусна ЦСКА като спортен директор миналата година беше именно защото треньорството ми липсваше. Мисля, че се справям добре като треньор и резултатите могат да се видят. Говоря специално за работата ми в последно време, начело на словенския Копер. От ЦСКА изчистиха ли задълженията си към вас? Дължат ли ви нещо все още? Аз никога не говоря за пари. Не парите бяха причината да дойда в ЦСКА като спортен директор преди време. Направих го, защото вярвам в този клуб. След това, както вече ви споделих, започна да усещам, че работата като треньор ми липсва. И затова сега съм в Копер. За мен парите са важни, разбира се, но по-важно е да се развивам като професионалист. Ако се стигне до договорка с ЦСКА, няма притеснения. Сигурен съм, че от клуба ще бъдат коректни. Притеснява ли ви фактът, че феновете на ЦСКА са във война с ръководството на клуба? Преди да си тръгна от ЦСКА миналата година, дадох интервю пред една българска медия, в което споделих, че като спортен директор на клуба чувах какви ли не неща за ръководството на ЦСКА. Но истината е, че по мое време. Единственият човек, който даваше пари за този отбор, беше именно Димитър Борисов. Червените фенове наистина са невероятни и според мен трябва да се постигне едно обединение в името на клуба, за да може ЦСКА да настигне Лудогорец и Левски. Може ли да направите сравнение между българския футбол и този в Словения? В българския футбол определено има повече пари и в резултат на това и по-класни играчи. Все по-големи клубове в Словения имат много добра организация, както в Копер, например. Голяма е разликата в отношението към подрастващите тренировъчните бази. Тук в Словения се обръща много голямо внимание на това, за разлика от България. Мога да кажа, че в това отношение тук се работи по-европейски.